Ела тук. Баба. Там, ама ще то хапи. Опа. Баба. Баба. Жабо, викай жабо. Папа. Скача ли, мамо? Ага, тук тя зато и не се вади, мамо, защото ще избяга сега. Не. Оп, айде пускай вътре в водичката. Опа. Опа. Ще избяга. Опа. Опа. Мама. Остави го там, мамо. Остави го там. Върви при жабата, че ще избяга жабата. Виж, бяга. Не. Кажи, не, жабо, не бягай. Не бягай, жабо. Не бягай, жабо. Опа. Оп. Дай да я пусни, мамо, в водичката вече. Ще я пуснем ли? Айде, пускай я в водичката. Как тя не ще, виж. Не ще долу. Виждаш ли, иска в водичката, мамо? Пускай я в водичката. Папа. Да, там. Дай ми го. Айди, баба жаба, гледай, че избяга. Кажи му какво има. Дупло. Ще паднеш. Няма да я пипаш. Тя ще скочи върху тебе и ще видиш. Ами тя искала водичката, мамо. Искала водичката. Тя там живее. Бол, да. Оп. Как ще скочи сега? Как се наглася за скок? Баба! Не баба, жабо кажи. Жаба да си скочила. Оп! Баба жаба скочи! Ей, хвана, ей! Вади бързо, вади! Вади! Оп, ще скочи! Оп! Какво става, мамо? Ей, кто с баба жаба? Пита. Опа. Оп. Ти какво се киселиш, ма? Айде, мамо, пускай вече в водичката. Хващай и я пускай в водичката.